Така, дата, следното нещо трябва да направим. Първо, един афиш, на който На ще здраве. пише... Моля, какво? Ами ти кихна точно когато казваше кое е първото нещо за правене. Не съм кихал. Кихна, Бухале. Въобще не съм. Не може да кихнеш без да се чуеш. И не може да чуеш, че нещо киха, без то да е кихнало. Така както казвах, първо един афиш за награда. Отново го направи. Може би настиваш, Бухлю. Сега и аз ще настина. Стоп! Не хващам настинка. Думата е афиш, а не апчих. А апчих дори не е дума, а звук при кихане, като апчихо. Защо не си полегнеш, Бухале? Май ме боли гърлото. Отвори голяма уста, моля. Както и предполагах. Бухале, ще ни трябва